Марина Стоименова от клуб Академик спечели турнира по художествена гимнастика Жулиета Шишманова, който завърши днес в Бургас. Най-добрата състезателка на Софийския клуб с треньор Елена Дукова бе безапелационна на всички уреди и заслужено грабна първото място. Националката ни е втора на въже обръч и лента. Жулиета Канталупи, която е внучка на Жулиета Шишманова, стана първа на въже обръч и лента, както и втора на топка. Друга националка, Мария Матева от Олимпия 74 Бургас, е трета на въже обръч и топка, а на лента бронзовото отличие стана притежание на Габриела Кирова от Левски 2005. При девойките и четирите златни отличия на финалите на въже, обръч, топка и бухалки спечели победителката в многобоя Анастасия Кисе от клуб Алегро Търговище. Диляна Боцева от Академик стана втора на обръч, топка и бухалки и трета на въже, а втора на въже и трета на обръч е Стела Георгиева от Левски Плюс. Кисе и Боцева ще представят България в състезанието при девойките на Европейското първенство по художествена гимнастика в Бремен, Германия в средата на месец април.